Здравейте! Днес ще ви прочета за катеричката Тина. След като се научила да върви, малката катеричка Тина се научила и да скача. Подхвърляла се от клон на клон, промушвала се между иглите на бора, хвърляла се от кестена на трепетликата. Всеки ден тя скачала все по-добре и по-високо. И накрая решила, че може да лети. Качила се на най-високия смърч и скочила от него. Само че катериците нямат криле. Тина полетяла с главата надолу, прелетяла през храстите и тупнала на земята. Ох, ох! Изплакала катеричката и се хванала за главата. Боли! О, имам цицина! Помощ! Чичуйте, катеричката се ударила, скочили зайците. Да й помогнем! Долетели птиците. Трябва да я привържем, казала червеношийката и започнала да увива бинт около главата на Тина. Тък му направила превръзката и катеричката отново се разплакала. Леле, така се ударих, че сега не мога да си спомня къде прибрах храната за зимата. Това никак не е добре, казали зайците загрижено. Зимата идва, а в студа не може без храна. Изчуроликали птиците. Започвам да търся, казала си Тина и хукнала към лисиците да помоли за помощ. Събрало се цялото лисиче семейство, чудили се, мислили, но не могли да кажат къде са ягодите и орехите на Тина. Като видяла, че лисиците нищо не знаят, малката катеричка решила сама да се справи. Преровила храстите, надникнала в хралупите, огледала около всички дървета, но нищо. Накрая приседнала без сили до един дъб. В този момент наблизо минавал язовецът Теодор, заедно със своето семейство. Тина, какво става? Защо си сбинтована глава? И защо си толкова тъжна? Малката катеричка му разказала всичко. Теодор се почесал, но не могъл да се сети дали някъде е виждал гъбките на Тина. От сутрин до вечер катеричката се катерила по скалите, пълзяла по ръбовете на пропастите, надничала из хръсталаците, накрая съвсем се отчаяла. Животните видели това и се събрали да мислят как да помогнат. Зимата била на прага. Не бивало да изоставят приятелката си. Лисиците ще огледат из гората, казала невестулката. Язовците по поляните, а аз ще мина по брега на реката и ще претърся чак до езерото. Всички ровили, тушили, внимавали, но ягодите на Тина ги нямало. Как ли да преровиш цялата гора? Тогава Тина отишла при мъдрата сова, госпожа Соколова. Госпожо, моля, помогнете, проплакала катеричката. Земята вече започна да замръзва. Сутрин става студено, зимата е много близо. Как да си спомня къде загуби зимнината си? Трябва да погледнеш под всеки храст, да огледаш всяка хралупа, отговорила совата. Но запомни, сама няма да се справиш. Нека всички да търсят. Животните и птиците в гората са много. Ще помагаме. Не се тревожи, Тина. И совата полетяла към глига на Данаил. А в това време Данаил учил своите малки диви прасенца да вадят корени от земята. Совата му разказала какво се случило с катеричката.
Глиганът изсумтял, завъртял опашка и казал: разбира се, че ще потърсим. Горските животни трябва да си помагат. Ние глиганите така и така ровим цял ден с муцуни из пръста. Може да намерим съкровищата на катеричката. Една нощ паднал първия сняг. Студ сковал земята. Животните обаче не спирали да търсят. И дивото прасе Данаил с малките глиганчета, и язовеца Теодор и госпожа Соколова. Всички ровели из гората. Малката катеричка треперела от студ и плачела, но те я утешавали. Не плачи, скоро ще намерим твоите сушени къпки, вкусните шишарки, сладките ягодки, орехите. Няма да те оставим сама. Те знаели, че ако са заедно, ще успеят. И ето, че един ден, когато снегът вече бил станал дебел, под най-старото дърво, в една дупка между корените, животните открили зимнината на Тина. Намерихме! Извикали птиците. Намерихме зимнината на Тина! Глиганите радостно загрухтели, лисиците прегърнали язовеца, а невестулките скачали и викали: ура! Леле! Плеснала с ръце Тина. Ягодките ми са тук, и къпките, и шишарките, всичко е тук. Какво ли щях да правя без вас? Щях да загина. Благодарила Тина на своите горски приятели и ги почерпила с орехи и жълъди. След това прибрала всичко в хралупата на стария дъб, че когато преспите затрупат земята, нищо няма да намериш. Вече всички мои лакомства са тук, казала Тина на птиците. И запомнете, засмяла се тя, ако пак падна и забравя всичко, ще ме доведете тук, в хралупата на стария дъб. От тогава малката Тина знаела, че в гората има много приятели. Това беше краят на приказката. Чао, чао, до нови срещи!